Пак ще снимаме клип. Обаче този път съм с нов скин. Това момче за протокола. Ама аз не съм снимал. Следващия смешни клип. Трябваше да си снимам. Да, я така. Ти бебе. Ще И аз ще бутна. Аз имам братва. аз кой? Добре, добре си. Аз съм нагъла се пак. Чакай сега. Кой строи къщата? Можеш да ми кажеш, кой ти дава дървото? Аз съм братито. Чакай, не сме ли умря? Не, жив съм. Добре. О, паяци да те задържа вълната. Нещо. Вълче там. Кръвка. Какво? О, паяче, ла. Аз си гледам от такова. Да, паяче. Сега, ще се кача там отгоре. Ако не падна, не, за да захтая. Така. Толкова стига ли къща за сега? Да. Бом. Hello. Ела, бе, Така. Имаш ли дърво? Качу, мра. Този път не съм овца и няма да давам вълна. Ма ако не ми трябва. Трябваше да метна там. Аз ще я метна долу. Добре. Няма. Не знам за какво няма. За легло само. И за въдица. И за лък. И за... Какво? Какво да видя? Там вода. Кое бе? Там Кое бе? но там долу вода. До водата е това. Ама как се дърво не сме го секли правилно? То беше някакво селенчето. И ти помиш, че е селянин. Сам дет наблизо май няма сел, въпреки че е такъв баям. Така. Да, ти си ми върли на главата. Да имаше наблизо вода. Има! Да, бе, да, аз ще скоча от там на водата. Долу! Ама аз ще скоча. Виж какво правя! Не, само да пъс... Чао! Чакай да ме потегне, това е рисковано. Ама файбол. Добре, ще за дърво. Аз не искам да гледам. Добре. О, за колко чудовище. Меч. Пак ще да падна. Пак ще да падна. Къде е крафтинга, да? Ще стоим ето тук. Ама файрбол. Меч. Къде влизаш ти? Смени ли си го? Да. Сбити на зомбита. Добре, сега. Лапка. Бом. Бом. Охо. Охо, първи левел. Добре. Касия. Касия. Ох. Не ми казвай, ще видя. Кой? Кой те кара да го сменяш? Самия се. Сега идвам да го видя.
Какъв си ти, бе? Няма много голяма разлика от тук долу. Къде се качва? 5 минути е, поне 13-14 минути, защото от 15 нагоре. Какви си нещупани стълбите? Какво това? Какво това е? Аз знам какво това. Оглеждам там. Аз пак ще Аз ще... Не дей. О, имам за едно легло. знаеш какъв е грозен това раст. За какво ги избра тогава? Да знам. Някой падна. Ето за нарочно падна. Ама за какво нямаш нищо? За кода има. О, супер левел. О, неща. О, втори левел. What the fuck, се бъгна. О, паяжина. Колко? 2. Тук му за една въжица. Може. Без паяжина. Такова е са. О, кол. Вярно, че тук бях намерил. И разбира се, че съм гладен. Ще опусна малко на difficulty. От тук ли гледаш ти? Вача бавна кирка. Центра камък. Този епизод стана без тебе, нали? Много ясно. Защо без мен? Нищо беше, нямаме много. Що? Що да не? Да. Ама какво трети епизод? Не бе, много. То се развали. Не вярно. Да, без Какъв мен. скин си? Той има още... Сега 7, има още много време, 6 минути. Половината демек. Къде си? Ела при мен. Що? В една пещера съм тук. Ела, да ти дам неща. Добре. Виж ли ми никнейма? Къде си изобщо? Що да те ударя, бе? Това кой Фреди е? Кой Фреди е това? Прикольно. Нормал Фреди ли е? Да. Не е Голден нито. Мога да е Олд. Погледна ли го? Не знам. Много не разбирам тя. Речи си, че е маска. Грозна побелява маска. Ето ти кирка. Бахти мизерната кирка. Че вземи камъка си направи. Аз ще правя пак. Някакви пати си пръскат пажната на вятъра. Ти не ги чува ли? Чувам ти. Пръскат си пажната. Не ми крадеш левел или кола? Не. Добре, тогава. Тогава ще се разберем. Хора, следващия път ще сменя скина някакъв прояк. Като някакъв мангарски. Но следващия. О, кълчо. Или всъщност няма да си го сменям. Не, то не е хубав. Аз ще покажа един. Ще изненада. Да, аз ще покажа. Да, аз няма да ти показвам един. Или ще ти покажа, никой няма да знае, освен нас. Къде са някакви спи? Добре, че има на тавана. Ох, добре, взимай го останал. От тук почвам двоен път надолу. О, айрон. Така. Айрон.
Още айрон. Много айрон. Крипърче. Още много айрон. Едно, различе. Бахни ми зерника, пробия една мъничка дупчица, ела да видиш. Ей това пробия. Ох. О, супер. Пълен буклук. О, тук Ела. Тук някой пещава. А не, тук. Ела. Ох. Ще дойш ли? Копай двойно е. Ау! От твоята страна. Добре. Нали знаеш как е така двойен път надолу? Копай си твой така път да стане двойен. Ей. Добре, още малко ще свърши епизода. О, ела сега. Намерих те. Мухай си. Къде си? Пажината на вятъра. И пак ли даде пажина? Чуд пилее. Няма какво да направя. Ще иде за въдица. Обаче не е високо къща. Май съм прекалил малко. Нали знаеш, колкото е по-висок, толкова повече пада. По-сигурно пада. 4 левел съм ти. Няма и първо. Аз ще да търся. Ау! Какво да търсиш? Следващия клип мога да направим пътешествие. Може. Да, може. Въдица. Не, следващия път мога да построим. То ще е сега, де. Следващия път може да построим рибарска къщичка. За мене? За двамата. Къде ще ловим? Не, за мене Въдица. Нямам пажина. Аз нали ти дадах. Какво си ми дала? Да, ама едно, като умря. Добре, че поне две не като лъка. Къде ще ловим? Ей тук до реката. О, шугаркин. Супер. Ще маза захар. Ще направим фермичка горе. Между другото смятам на къща всичко да отгоре, как ти го обясня. Да намерим желязо, лава и вода и да го направим безкрайен източник на камък, на кабелсон. Да. И да не ходим додолу. Ако нещо само за руди. То пък толкова. Ей, сега свършваме. После пак 2-3 часа качване, мале. Помогни ми, къде си? Помогни. Чай ще купа нещо друго. Ох, ще сложа да направя на лопата, че така. Цяла вечност. Добре, аз мисля това да е епизода 13 минути. Следващия епизод ще го направим. Рибарското убежище. Благодаря, че гледахте. Харесвайте и чао! И чао!